С наближаването на великденските празници стартира и благотворителната кампания «Подари великденска трапеза на човек в нужда във Враца». Всеки, който има възможност, може да се включи с хранителни продукти, като козунак, яйца, зърнени култури и млечни изделия до 25 април. Организатор на благотворителната кампания «Бъди добър, прави добро» е Мая Методиева. Подробности за каузата в помощ на хората в нужда в навечерието на най-светлия празник е публикувана на Facebook страницата. В нашата Facebook страница сме описали всички начини, по които може да се включи всеки желаещ. Добавили сме банкова сметка, добавили сме имаме и адрес за доставки. Всичко се стараем да е добре описано, за да може хората лесно да се ориентират по какъв начин искат да се включат, тъй като имаме доста дарители, които са извън пределите на страната. Имаме дарители от Америка, от Португалия, от Лондон, хора, които няма как да изпратят хранителни продукти, затова предпочитат да се включат с парична сума, която ще бъде използвана за закупуването на местните продукти. Защото всеки възрастен човек рядко си позволя да си закупи какъвто и да е местен продукт. Много ни се иска сега за тази инициатива да може да им осигурим именно това. Да ги накараме да се почувстват малко по-различно, малко по-празнично и да разнообразим сивото им ежедневие. С пакетирани продукти ще бъдат зарадвани и самотни родители, а кметовете от община Враца са оказали съдействие за броя на нуждаещите се хора. Самата инициатива, главно съм се взела аз с нея, защото в тези времена, в които се намираме в момента, една част от доброволците са под карантина, другите имаха лошата съдба да се сблъска директно с вируса. Така че за момента главно аз си координирам цялата работа, като при самото разнасяне ще се включат страшно много доброволци, ще дойдат хора от София, от Пловдив, от Добрич дори. Така че при раздаването няма да съм сама. Раздаването ще бъде в селата Вировско, Върбица, Тишевица, Власатица и други от Врачанско. За пореден път доказваме, че и врачани, че и българите като цяло сме си сърцати хора, добродушни и наистина състрадателни сме, навлизаме в положение на човек в нужда и затова тази година имаме страшно много дарения от страшно много хора. Хранителните продукти ще бъдат доставени в няколко врачански села от доброволци. Участниците в благотворителната кауза са от цяла България и наброяват повече от 300 души.